Ама те само за една година, не за винаги, а после в първи клас. Не тесно нас. Добре, ги знаем. Искат само да играят. Остават тук за винаги и точка. Ах, моля, дайте ни усрочка. Завида ги в детската градина. Какво говорят те? Каква беда? Каква я мислехме? Каква излезе тя? Аз исках само още малко да си поиграя, а виж какво стана накрая. Простете ми, аз искам да порасна, че както стана най-прекрасно, че както стана днес. Аз искам да стана днес. Аз искам да съм балерина. Ах, Фея, моля те, прости, да бяхте мислили преди. Не можех да си изкупим днес вината. Хей, сестро, чу децата, те май съжаляват. Не чувам, малки си остават, щом с училището те се подиграват. Нека шанс да им дадем, но за последен път. Добре, тогава. Чуйте всички присъдата на Фейнския съд. Ще ви простим, ако покажете пред нас, че достойни сте за първи клас. Но как на нищо без нити? На изпит не ще се явите. И ако там се провалите, ставате за тези в детската градина. Ако успеем, отивате в училище на есен. Мами Лизбо, да започваме с песен.
разни пчели. Запиши задачу там. Шесть. Минус. Одно. Раз, два, хай. Съставили значение думата, пее, кожема, кочица, чип.
Съгласна. Къде в думата чин чува звука и в началото, средата или в края? Отговори, дай чин. Звука и се не мига в средата на думата и той е гласен. А сега кой ще каже българската азбука? Чин. Българската азбука се състои от 30 букви. И те са А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, И, К, Х, М, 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 О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, С, Ч, Ш, Ш, Т, Е, Х, Е, Н, Ю, Я. Буквите пишем, права редичка, буква до буква, ето ни сричка, сричка до сричка, като поставим, ясно вече думичка правим. Дума след дума, пише се книга, а до нея мъчно се стига. Малката буква, буквата скромна, силата истин, сила огромна.